Ало. Аре, цъки... Ало. Аре, цъки реди. Аре, започни записа. Аз съм го започнал. Аре. Докато ти не си... Демек ти докато не си вдигнеш от примото на 500 и моя чейт на 500 няма да спрем, нали? Ама ти като си го вдигнеш до 500, моят пило ще стане сигурно 480 вече още. Да. Това ще продължава видеото, като стане 500, нали? Какво? Ще продължаваме видеото, като стане повече 500, нали? Ами, да. Може дори моя шейт е възможно да стане на 600 пъти. Дай да продължим за Winning Streak. За да получаваме повече купи. Записвам от 2 минути. Не мога да кажа секундите, защото всяка секунда си стават повече секунди. Мисля, че е добре. И на мен ми е минус една купа. Юго, този ръче кемпиме. Какво ще прави? Ще кемпиме. Добре. В храста. Айде. Идвай. Да бе, Колт. Ела. Какво е това? Колт. Аз как да убия този бъз, ако не беше Колта? Да. Ти уби собствения си вид. Как? Кемпи. Ей, за малко да я убиеш.
Да кемпи. Пизда бе. No. Вдигнах си на 500 купи шейта. Да продължаваме ли още видеото? Защото си вдигнах шейта вече. Още съм 475. Айде ще успеем да ти вдигнем на... Както като спечеля още един път, на този ранкинг на първи, ще получа един суши. Браво! Но трябва да кажеш едно суши, а не един суши. One суши. Едно суши. One суши. Едно суши. I don't speak Bulgarian. I speak English. Метеорология. Те двамата ме убиха едновременно. Еш? Нима. Айде да скачаме. No. Yes. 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 Там има. Да. Поне си дадох едно пауър кюбче. Но. На мен две. На мен три. Showtime. Аз вече снимам почти от 10 минути на видео. Те обикновено видеоклиповете трябва да са 20 или 30 минути. Еми, аз снимам по 10 минути. Имаш повече. Еми, докато не станеш 500 купи, няма да спра да снимам. А ние може и да се загубим доста игри, така че... Виж, аз си минавам. Аз... Шелка, зелка. Дойде пил! Дойде пил! Що? Не бе, не ходи към него, той ще застреля.
Защо? На четвърто място. Колко купи ти взе? Showtime. Не бе, не. Всъщност да, избери някой друг. Чакай, ние приключихме това видео, значи.